Здравейте, приятели! В днешния епизод ще ви покажа как да си изработите тренировъчно копие. Копието, което ще направя днес, по никакъв начин не е исторически достоверно. Основната му цел е да бъде безопасно, така че ще го изработя от тенис топка, която така ще увеличи площта, която среща тялото или оборудването на противника и по такъв начин ще го направи по-безопасно. В възстановките се използват различни видове обезопасени копия, като някои от тях са метални върхове, върху които е заварена малка метална топка на върха. Някои използват гумени върхове, които имитират формата на истинско копие, но са изработени от гума. А друг вариант е копие, което просто е с зоблен връх. Метален зоблен връх с размерите, да кажем, на монета от 2 евро и остър ръб, който е затъпен до 2 мм. Но и при всички тези видове копия съществува риск при инцидентен удар в лицето да бъде наранени очите или зъбите или друга уязвима част от лицето, така че въпреки че няма да прилича на истинско копие отдалеч, това е най-добрият вариант, може би, за безопасност. Така че ще се получи нещо подобно. Това е копие, което използваме за хвърляне. Нужните материали за изработка на подобно копие, разбира се, тенис топка, която ще бъде основата, макетен нож за лодката, монтажно лепило, за да я запълним, плат, който ще напоим в C200 и канап, който ще омотаем около дръжката на копието. Така че сега ще го направим стъпка по стъпка и ще видите целият процес. Копието, което ще изработя, ще бъде доста по-дълго, над 2 метра, за да може да бъде използвано за тренировъчни двубои и в битки за по-голяма безопасност. Така че, нека започваме. Първата стъпка е да разрежем топката. Прави се кръстосан разрез. Трябва да се изрежат и тези части на топката. Те са излишни и пречат. Проверяваме. Бихме могли да оформим още по-добре. Ето, това ще бъде нашето копие. Важно е да се остави разстояние до върха, който да бъде запълнен с лепило. По такъв начин се удължава живота на копието и е по-безопасно, понеже монтажното лепило образува един слой гума, който изолира дръжката да не се блъска в копието и да го пробие преждевременно. Ето виждате, това е как изглежда отвътре. Сега е време да монтираме нашата дръжка към топката с помощта на монтажното лепило. Пропуснах да добавя, че с пистолет става по-лесно, но и без пистолет ще се опитам да впръскам лепилото вътре. Но няма да бъде лесно. С малко повече труд успях все пак да нанеса лепилото в топката и без пистолет. Размазах останалото лепило, така за да се получи плавен преход между топката и дръжката на копието и след няколко минути, като е дръпнало, вече може да преминем към C200 и плата. И така, час и нещо по-късно копието дръпна, но мисля, че е по-добре да се изчака да изсъхне напълно лепилото и тогава да се сложи плата. Но в момента лепилото не е изсъхнало, просто е дръпнало колкото да не лепне, но се усеща меко и това би дезбалансирало в някаква степен главата на копието, но ще рискувам и ще процедирам вече. Първо ще намокря плата
за да може по-добре да прилепне и да се така накисне в лепилото. И също ще направя и с разплетеното въже. Толкова дебела нишка е напълно достатъчна. И така плътът е мокър и е готов за лепилото. Разклащаме кутията. Смело киснем в C2-сата. Може да се направи в принцип разтвор с малко вода, но по-силно става, когато е само лепило. Използвам сив плат, близък до цвета на метала, за да не го боядисвам, но ако е бял плата или друг цвят, може в последствие да се нанесе и боя. Така, мисля, че е добре така. Имайте предвид, че и монтажното лепило, и C200 остава доста неприятно по пръстите, така че да, имайте го предвид. Накисваме и канапа в лепило. Целият връх ще стане по-тежък, което би симулирало баланса по-добре на копия с метален връх. Малко повече отколкото трябва лепило съм сложил, но ще почистя излишното. Прибирам излишните гънки, доколкото е възможно. И в общи линии основната част е готова. Друго хубаво нещо, което може да се направи за копието, е дръжката да се намаже с отработено машинно масло. Това би я запазило от боболечки, които обичат да хапват дърво. Понеже машинното масло определено не влиза в менюто им и така ще бъдат отблъснати от дървото и няма да го ядат. Другото, което е дървото, в зависимост от своя вид, ще потъмнее малко или много. Разбира се, зависи от маслото, но по-светло няма да стане, така че е хубаво така да има някакъв слой, който да го потъмни и да изглежда по-приятно. Поне за мен. Ето вижда се разликата между преди и след. Това е просто един слой. Могат да бъдат нанесени толкова слой, колкото прецените, че е нужно. Един слой е напълно достатъчно според мен. Потъмни се леко и няма да видят боболечките. Сега го изкарвам да съхне на слънце. Копието е готово. Разбира се, трябва да изсъхне, но това ще стане чак утре. Но в общи линии е достатъчно солидно и достатъчно безопасно, което е по-важното. Разбира се, трябва да се използва разумно. И това е. Това е за днешното видео. Ако ви харесва съдържанието, подкрепете канала и ще се видим в следващото видео.